В този момент още 8000 души от неговата църква в Times Square Church в Ню Йорк се молят за неговото служение и са събрани. И заедно с тях милиони по целия свят, които преследяват неговото служение, се молят за България. Ние не сме сами тук в тази зала. Той има толкова много служители. Нека да благодарим на Бога. Нека да благодарим и за неговия син Гари Уилкерсън. Бог да го благослови. 40 years ago, I started working with drug addicts in New York City. Преди 40 години започнах да работя с наркомани в град Ню Йорк. One day I was in a park. Един ден бях в един парк. And I saw a drug addict sitting there without shoes. И видях един наркоман да седи там без обувки. And I witnessed to him about Christ. И му говорих за Христос. And he said, don't talk to me. You have shoes and I don't have shoes. И той ми каза, хич не ми приказвай. Ти имаш обувки, аз нямам. He said, I don't want to talk about Christ because look at you and look at me. И аз му казах, не искам да слушам за Христос, каза. Той погледни себе си, погледни мен. I said, if that's a problem, here you take my shoes. Тогава аз му отговорих, ако това ти е проблема, заповядай обувките. He said, well, I have no place to live. I live on the street. Тогава той продължи и каза, нямам къде да живея, нямам къде да спя. I was staying with a pastor in his home. А по това време престоявах в дома на един пастир. And I said, well, come stay with me for a few nights. И казах на този наркоман, ела и прекарай няколко нощи на същото място. And I knew the pastor would welcome him into his home. И познавах пастира и знаех, че той ще приветства младежа. His name was little Jojo. Неговото име беше Джо. So he came with me to the pastor's home. Така че той дойде с мен в дома на пастира. And I tried to witness to him and lead him to Christ. И се опитах да свидетелствам на този младеж и да го доведа при Христа. But he didn't want to listen to me. Но той нямаше никакво желание да ме слуша. My wife was expecting a child. Съпругата ми точно тогава очакваше дете. She was 300 miles away. И беше на 300 мили отдалечена от мен. And she was having a very difficult time. И времето беше изключително трудно за нея. And she called me that night. Обади ми се същата вечер. Said, please come home, David. I'm having a difficult time. I need you here with me. И ми каза, моля ти се, Дейвид, върни се от дома. Много ми е трудно, имам нужда от теб. And little Jojo was in the room when my wife called. А малкият Джо беше в същата стая, докато разговарях с съпругата си. And I hung up the phone. I told Gwen, I said, please wait just a day or two. I've got a young man here who needs Christ, and just give me another day. И докато говорих с съпругата си и казах, моля ти се, почакай, моля ти се, дай ми още ден-два, защото има тук един младеж, с когото искам да говоря. Дай ми още малко време. When I hung up the phone, I put my head on the desk and I was discouraged. Когато затворих слушалката, просто сложих ръка на бюрото там и бях истински обезкуражен. He said, what's the problem? Този младеж тогава ме попита, какъв е проблема? I said, my wife's expecting a child, expected any moment. You don't want Christ. I'm wasting time. И аз му казах, съпругата ми очаква дете в момента, има нужда от мен. Ти не искаш да приемеш Христа и в момента си губя времето. I said, you don't want Christ. Ти не искаш Христос. And he looked at me. Тогава той ме погледна. He said, what do you want, a boy or a girl? И той каза, какво искаш, момче или момиче?
So I have 2 daughters. I'm praying for a son. Моят отговор беше, имам вече 2 дъщери, така че се моля Бог да ми подари син. He said, I'll tell you what. И тогава този младеж каза следното. You say God answers prayer. Ти твърдиш, че Бог отговаря на молитви. If God will give you a boy, I'll give my heart to Jesus. Ако Бог ти подари момче, аз ще предам сърцето си на Исуса. I said God doesn't make deals like that. Аз му казах, Бог не търгува по този начин, не сключва сделки. God planned the sex of that baby long ago. Бог е планирал пола на това бебе много отдавна. He said, that's it. Той каза, това е условието. A boy? Ако е момче, We went to bed. така ние си легнахме тази вечер. In the middle of the night, I got a call from my wife's mother. И посред нощ получих обаждане от майката на моята съпруга. Said, you have a baby son. Каза, имаш бебе син. I got a hold of little Joe. Отидох да събудя малкия Джо. I said, I have a son. И му казах, син имам. He said, wow. И той възкликна. I said, you said you give your heart to Jesus. Казах му, обеща да предадеш сърцето си на Исуса. Little Joe gave his heart to Christ and became an evangelist. Малкият Джо не само предаде сърцето си на Христос, ами стана благовестител. God is faithful. Бог е верен. I want you to introduce you to that son. Gary, will you stand, please? Искам да ви запозная сега със същия този син, който се роди тогава. He Гари. travels with me. Това е той. He was the one who preached here last night. И той проповядва с нощи. Now I have 2 sons and 2 daughters. Сега вече имам 2 дъщери и 2 сина. And they're all in the ministry. И всички са в служение. I have 10 grandkids and I'm working on all of them. Имам 10 внуци и се занимавам с всичките. We've had the privilege of being Bulgarians for 3 days. Имахме привилегията да бъдем българи за 3 дена. We're proud to be honorary Bulgarians. И сме горди от това, че сме почетни българи. You should be very proud of your country. Трябва да сте много горди със страната си. People, when they come here, are surprised and incredibly surprised. Когато гости отвън идват тук, са изумени, истински изумени. Especially in Sofia. Особено в София. Beautiful city. Хубав град. We travel all over the world. Пътуваме къде ли не по света. And we see the signs of a lot of energy. И виждаме признак на голяма енергия. And God is going to bless. И Бог ще благослови това в страната ви. Young people, stay with your country. Млади хора, останете в страната си. Your country needs you. Страната ви има нужда от And вас. God is moving among young people here in И Бог Bulgaria. действа особено между младите хора в България днес. Now I want to speak to you. Искам да ви говоря тази сутрин About a cry without a voice. за един зов без глас. Let's pray. Нека да се помолим преди това. Holy Spirit, come now to this meeting Святи Души, ела сега на това in a събрание very special way по един много специален начин. and speak to every one of our hearts. И говори на сърцето на всеки един от нас. You know what we're going through. Скръпта ни, знаеш през какво And you're going минаваме. to speak from heaven to us, Моля те, говори ни от небето. to the mothers, fathers, Говори на майките и на бащите, pastors and young people. на пастирите и на младежите. You will not bypass anybody. Сигурни сме, че няма да пренебрегнеш Give никого. me the words from heaven Дай ми слово от небесата and speak your heart to us. и говори от сърце на In нас. Jesus' name, В името на Исус. amen. Така да бъде. In Mark 7, you don't have to turn there. If you have Bibles, you can. But I want to read a story, 4 verses, a story in the Bible. В Марк 7 глава, ако си носите Библиите, може да отворите там, но ще ви прочета една кратка история от Библията. You read it if you will, please. Стихове 31 до 35. След като излезе пак из Тирските земи, Исус дойде през Сидон към Галилейското езеро, като прекосяваше пределите на Десетоградия. И доведоха при него един глух и заекващ човек и му се помолиха да положи ръка на него. Исус, като го отведе от народа насаме,
втъкна пръстите си в ушите му и като плюна, докосна се до езика му. И погледна към небето, въздъхна и му каза: Ефата, което значи отвори се. И ушите му се отвориха и връзката на езика му се развърза и той говореше чисто. They bring a man to Jesus. Довеждат при Исус един човек, He can't hear, he can't speak. който нито може да чува, нито може да говори. The Bible said his tongue was tied. И Библията ни описва това като завързан език. The Bible doesn't say whether he's young, whether he's old. Не ни се казва дали е бил млад или възрастен. The Bible doesn't give his name. Не ни казва и името му. But he represents somebody that I know. Но представя някого, когато аз познавам. This is not just a story in the Bible. Това не е просто разказче в Библията. The Lord doesn't tell stories just for the sake of telling stories. Господ не разказваше истории само за забавление. There's a spiritual truth he wants every one of us to see. Има духовна истина, която иска всеки един от нас да проумее. There's not one word in the Bible that isn't given for our training and our instruction. Защото няма нито една дума в Библията, която да ни е дадена за нещо друго, освен за наше поучение и поправление. Jesus could foresee this day. Исус е предвиждал този ден днес. He could foresee this meeting. Можел е да предвиди това събрание And he тук. gave us a story that has everything to do with what we're seeing here today. И ни е дал история, която касае по всякакъв начин онова, което се случва тук днес. This is a man that can't express what is in his heart. Това е човек, който не може да изрази намиращото се в сърцето му. In the time of Christ, По времето на Христос, anyone who was deaf and could not speak всеки, който беше глух и не можеше да говори, was considered demon possessed. смятаха, че е обзет от демон. Jesus did pray with some who were demon possessed. И Исус наистина се молеше с някои, които имаха зли сили в себе си. It is told that there were demons that were in some of them. Казва ни се, че в някои от тези случаи наистина е имало зли духове в човека, But they were not all demon possessed. но не във всеки случай беше така. But they were outcast. Тези хора обаче във всеки случай бяха вън от This man обществото. could not go to school. Този човек не е можел да ходи на He could училище, not go to synagogue. не е можел да посещава синагогата, Children would laugh at him. децата са му се He was подигравали, mocked and ridiculed. всеки му се е подигравал и He was надсмивал, isolated. изолиран е бил от He watched обществото, people in conversations. He couldn't be a part of it. наблюдавал е как хората разговарят помежду си, а той не е можел да се включи. How many times he must have wept and cried himself to sleep. В колко пъти може би си е лягал с сълзи на очи и с плач. And something in him said this. И нещо вътре в него му е говорило: If I could only speak for 2-3 minutes, ако можех само да говоря за 2-3 минути, I would scream. щях да крещя. I'm not stupid. Щях да крещя: не съм глупав, I'm not dumb. не съм животно, I have a heart. имам сърце, I have a mind. имам ум, Nobody understands. никой не ме разбира. All he could do is make sounds. Но всичко, което може да Nobody прави, could е да understand. издава звуци, които никой не проумява. Everything was locked up in his heart. Всичко е затворено вътре в сърцето му. I've seen young people like this. Виждал съм подобни младежи. They are so locked up inside. Толкова са заключени в себе си. I can take you to any church anywhere in the world. И знаете ли, мога да ви отведа в която и да било църква по света. And there are young people in those churches И в тези църкви има млади хора, that have problems. които имат проблеми, They can't talk to anyone about. но не могат да говорят за тях на никого. They can't even put a voice to what they feel. Не могат дори с глас да изразят онова, което чувстват. Some of them are not drug addicts, alcoholics. Някои от тях не са непременно наркомани или But you алкохолици. see, young people have problems just like adults. Но младите хора навсякъде имат проблеми също като възрастните. And there are a number of you here right now. И има такива и тук помежду ни днес. You are not able to tell anybody what you're going through. Вие сте хора, които не можете да кажете на никого какво преживявате в себе си. It has to do with relationships. Може би касае взаимоотношенията ви, It has to do with trying to understand your future. може би касае опита ви да разберете какво има бъдещето You пред try to вас, talk to your friends. може би опита да разговаряте с приятелите They си, don't understand. които обаче не ви Your разбират, parents don't understand. родителите ви не ви And разбират so some of you cry at night и някои от вас може би because плачат there's a нощем, pain. защото имате болка в себе си. As I said, I have 10 grandchildren. Също както аз имам 10 They're внуци, good grandkids. свестни внуци. None of them use drugs or alcohol. Никой от тях не се занимава с They наркотици don't или live с in алкохол, rebellion. дори не са And in бунтовни. their heart they love Christ. В сърцето си обичат Христос. But I have a few of them Но няколко от внучетата ми, that
can't express and can't bring out what is in their heart. Не са способни да изразят и да извадят наяве онова, което таят в себе си. Some of them will come and hear me preach. Някои от тях идват да ме слушат как проповядвам. I was watching one of my grandsons once. И веднъж наблюдавах едно от внучетата си. And I know in his heart he's not rejecting Christ. И знам, че в сърцето си той не отхвърля Исус. And I know he's a good young man. И знам, че е добър He младеж. has a love for people. Обича хората. And he loves me. И обича мен. He'll tell his friends about his grandfather. Хвали се на приятелите си със своя дядо. He said, my grandfather knows how to preach. Разправя им как дядо му знаел как да He проповядва knows how to touch the hearts of people. и как докосвал сърцата на хората. But I can't touch his heart. Но не съм способен да докосна неговото Not in a сърце. visible way. Поне не по начин, който да мога Now, да I know in забележа. his heart he's feeling, Знам, че има нещо в сърцето му, but I see no expression of joy. но не виждам на лицето му никакво изражение на радост. I never see him witness for Christ. Никога не съм го виждал да свидетелства за Христос. And when we talk about it, he seems to be closed. При целият ни разговор и приказване изглежда затворен. And I went to his house once, Веднъж отидох в дома му. and he was lifting weights in the garage. И точно в този момент той вдигаше тежести в And гаража, I sat on the floor beside him. при което аз седнах на пода до него I said, I want to talk to you. и му казах, искам да говоря с тебе. I said, I want you to tell me Искам да ми кажеш, why you can't express yourself. защо не си в състояние да изразиш това, което става в You're теб? locked up. Защо си затворен в себе си? You can't tell me Защо не можеш да ми кажеш what's going on inside your heart. какво се случва вътре в сърцето ти? See, he's like this young man. He could not see, he could not hear. Практически е като този младеж от историята. Не може да чува, не може да говори. And I said, what are you going through? И аз го питах, внуче, какво става с тебе? What's causing this sadness in your heart? Какво причинява тази тъга в сърцето ти? He said, I can't tell you. Той каза, дядо, не мога да ти кажа. I said, I know you love me, Казах му, знам, че ме and обичаш I'm not leaving here и няма да си тръгна от тук, till you open up your heart докато не си отвориш so I сърцето, can help you. за да мога да видя какво Tell става. me why you're hurting. Кажи ми защо страдаш. Tell me what you're going through. Кажи ми през какво преминаваш. Tell me why you don't feel free to talk about your love for Christ. Кажи ми защо не се чувстваш свободен да разговаряш за любовта си към Христос с други. Deep inside, I know you love Him. Защото знам, че дълбоко в себе си обичаш Христос. He said, Grandpa, I can't tell you. И каза, дядо, не мога да ти кажа. He said, there's just a whole lot of things. Много неща са. And I don't understand. И аз не разбирам. And I need to understand for myself. И ми трябва самият аз да проумея. I can't be like you. Не мога да бъда като него. I can't talk like you. Или по-точно той казваше, аз не мога да бъда като теб, не мога да говоря като теб. And after an hour I said, son, I love you, but I have to go. И след като беше преминал един час разговор, му казах, внуче, обичам те, но трябва да тръгвам. And I said, I'll be praying for you. Но ще се моля за теб. And I got in my car, Качих се в колата, and I put my head on the steering wheel. сложих ръцете си върху кормилото I said, oh God, и започнах да се моля, Боже, he has a cry това дете има зов в сърцето with си, no voice. без да може да He can't прибави глас express към it. него, не може да изрази това, което иска. This has to do with wives Това се отнася и за някои съпруги, who can't talk to anybody. които не могат да кажат на They никого, can't talk to their husbands. не могат да разговарят с съпрузите They си, can't get on the phone and really talk about it. не могат да се обадят на някого и да разкажат какво става, Nobody would understand защото мислят, че никой няма да разбере the problems that they're going through. проблемите, които And the pain преживяват, and the hurt they и experience. болката и скърбта, която търпят. There are wives that brought their husbands to this meeting. Има съпруги, може би, които са довели съпрузите си на това събрание. And you know he's not mad at God, И знаете, че съпругът ви не е ядосан на Бога, but he won't express himself for Christ. обаче не изразява каквото и да било отношение към He Бога. said that's all right for you, Казва, няма проблем ти да вярваш, but it's not for me. но това не касае мен. We have many wives that bring their husbands to hear me preach.
В нашата църква също има много жени, които водят мъжете си на църква, за да ме чуват да проповядвам. And the husband loves to come to church. И съпругът няма нищо против да идва на църква. He loves the singing. Обича песните, He listens to the preaching. харесва му проповядването. I know one man that came 10 years that way. Познавам един мъж, който в продължение на 10 години идваше с такова He отношение. died recently, Съвсем наскоро почина. suddenly. Внезапно. And his wife could never understand. И съпругата му така и не можа да разбере. He said, I love to hear Brother Dave preach. Той казваше, аз обичам да слушам брат Дейвид, когато говори, But nothing could get to that place in him. но изглежда, че нищо не можеше да достигне дълбоко вътре в него. I talked to him about 2 years ago. Преди около 2 години говорих с него He said, I'm not mad at God. и той каза, аз нямам нищо против Бога. I believe Jesus is real. Вярвам, че Христос е наистина And който I'm е. glad my wife is serving Christ. И съм щастлив, че съпругата ми служи на Христос. But I have issues in my heart. Но не съм спокоен в сърцето си. I have things I don't understand. И имам неща, съмнения, които не разбирам. I said, talk to me. И аз му казах, кажи ми какво те He said, притеснява. I can't express it. It's so deep inside. Неговият отговор беше, толкова дълбоко е в мен, че не мога да го изразя. And I just trust that before he died, he cried out to God because he knew what to say. И само се надявам преди смъртта си да е призовал Господа, защото е знал какво да каже. You see, there's only one hope to get this inner hurt brought out and healed. Има един единствен начин, една единствена надежда тази вътрешна болка да бъде изцелена. The Bible said they brought him to Jesus. Библията ни казва, че този човек е бил доведен при Исус And I believe this man wanted one thing. и вярвам, че този човек е искал едно единствено нещо. When they brought him to Jesus, Когато са го довели при Исус, he said, I want something for myself. искал е нещо за себе си. I want an experience with the Lord. Искал е да има лична среща с Бога. And I've come to this conclusion. И съм стигнал до следното заключение. Most of the young people in our church, Повечето от младите хора в нашите църкви, when they are not on fire for Christ, когато не са ревностни за Христос, when they're growing cold against the Lord, когато охладняват към Господа and they start going with the crowd, и започнат просто да вървят с тълпата, следвайки I другите, believe it's because they've never had a personal experience. вярвам, че причината за това е, понеже не са имали никога лична среща. I've heard it for 40 years. Слушал съм го в продължение на 40 години. I don't want my mother's religion. Младежи, които да казват, не ми трябва религията на майка ми. I don't want it forced on me. Не ми трябва да ми се налага нещо отвън. I want my own experience. Искам лично аз да I изпитам. want to know Jesus for myself. Искам да познавам Христос аз самият. And I'll know when it's time, И когато дойде време, ще знам, because God will come защото Бог ще дойде and will answer my questions и ще отговори на and въпросите give ми. me peace in my heart, И ще даде мир в сърцето ми. because I'm not mad at God. Защото дълбоко в себе си не се противя на Бога. They bring this man to Jesus. В тази история довеждат човека при Исус. Now everybody around him, Всички около него, except a few friends, освен няколко приятели, are thinking in their mind, си мислят, he can't hear and he can't speak because of sin. че не може да говори, не може да чува поради греха в живота си. They thought he must be a horrible sinner, Следователно трябва да е ужасяващ грях, because that was the theology. понеже това им е било богословието. Who did sin, this man or his parents? Спомняте си въпроса, който зададоха на Исус, поради чий грях е така този човек? На родителите или негов собствен? Въпроси за друг случай. What did he do? С други думи, какво е извършил този човек, за да заслужи това? They came to Jesus. Идваха при The Исус same Pharisees and scribes. същите фарисеи, книжници, These were the teachers of the generation. и това бяха хората, които получаваха онова поколение. And you see, Herod had come into the temple. Ирод беше дошъл в храма, The temple grounds. там където беше двора на храма, While Galileans were sacrificing, докато галилейците принасяха жертви, and he slew them, и той ги беше избил, killed them, изтребил and mixed the blood of the Galileans with the sacrifices. и смесил кръвта на тези хора от Галилея с жертвите им. And they came to Jesus. След което свидетели дойдоха при Исус And they said, were these great sinners? и го попитаха, тези големи грешници ли са They били? had to be great sinners. Трябва да са били такива.
Or God would have never allowed this to happen. Иначе Бог не би допуснал такова нещо да се случи. Jesus said, if that's your thinking, Исус им казва, ако така разсъждавате, what about the Tower of Siloam? какво ще кажете за кулата, която падна? That tower fell and 18 people were killed. Кула, която се беше срутила и беше погребала под себе си 18 човека. And Jesus says, do you think that they were killed because they're bigger sinners than you? И Исус пита питащите го, вие мислите ли, че те са умряли, защото са били по-големи грешници от вас? Но това им беше мисленето. Всяко нещо лошо, което се случва, е поради греха на човека. This is the very thing the mullahs, some of the Islamic clerics are saying from the Mideast. Това е същото, което и днес учителите от исляма, от изтока получават. Allah caused the death of thousands of Muslims because they were evil. Аллах предизвиква смъртта на хиляди мюсюлмани заради греховете им. Jesus looked at them. И при такива въпроси Исус ги поглеждаше. He said, that's not the issue. И им казваше, това изобщо не е въпросът. He said, take heed to yourself. Казваше им, внимавайте за себе си. Except you repent. Ако вие не се You shall покаете, all likewise perish. вие по същия начин ще погинете. He said, don't look at somebody else. Не гледайте другите около себе Don't си. say they're suffering because of sin. Не дайте да казвате, те страдат поради греха си. You know that terrorism killed them. Не дайте да казвате, че тероризма ги е убил. Tsunami killed them. Че цунамито ги е He said, унищожило. don't think about their sins. Не дайте да мислите за греховете им. Don't say they must have died because they're sinners. Не дайте да казвате, че са умряли, трябва да са умряли заради Lord греховете said си. you have a big enough problem yourself. Господ казваше, вие самите, които задавате въпроса, имате достатъчно голям проблем. Прегледайте сърцата си. I don't judge those who die in the twin towers that fell in New York City. Аз лично не осъждам онези, които загинаха в близнаците в Ню Йорк. Many of them were righteous, Много от тях са били праведни хора, good people. добри хора. All it does is make us examine our own hearts. Всичко, което цели това събитие, е да ни накара ние да се вгледаме в сърцето And си. I'm sure there were people around watching what Jesus would И съм do. сигурен, че там около Исус имаше тълпи от хора, които гледаха какво ще направи. I think some of them expected them to turn to the parents Мисля, че някои от тях са очаквали той да се обърне към родителите на човека. or take those that brought him to Jesus Или да вземе онези, които го бяха довели and begin to examine their heart. и да започне да преглежда тяхните сърца. If it were the parents, Дали грехът не е в I'm родителите? sure this curious crowd came together И съм сигурен, че тази любопитна тълпа наоколо се е сгъстявала and say, what's he going to tell them? и са се чудили сега какво ще направи. I want to hear what kind of sin they committed. Искам да чуя какъв ли грях са извършили. They were waiting to see Jesus rebuke somebody for sin. Чакаха да чуят Исус да изобличава някого за греха му. He had to be a sinner, Няма начин да не е грешник този човек. or he wouldn't be deaf. He would be able Иначе to не би бил speak. глух, иначе би могъл да говори. Who caused this? Кой е предизвикал това? Jesus knew their attitude and he knew their hearts. Исус, който познава отношението им и познава какво става в сърцето им, And he took that man by the hand. хваща човека за ръка. And the Bible said he took them away. И Библията He ни took him казва, away. че го отведе на He страна. withdrew from the crowd. Отдръпна го от тълпата. And this young man, I believe at that moment, that man was so moved. И вярвам, че в онзи миг този човек е бил толкова дълбоко развълнуван, He's saying Jesus is not making a spectacle out of this. трогнат от това, че Исус не се опитва да играе шоу с He's неговия not случай. making me feel like I'm filthy. Не се опитва да покаже колко е мръсен отвътре. He's not trying to accuse me. Не се опитва да го обвини. You see, Jesus is not attracted to sin. Виждате ли, Исус не е привлечен от He греха. died for sin. Той умря заради грехове. We're to preach against sin. Да, ние трябва да проповядваме срещу We're греховете. to point out sin to the sinner. Да, трябва да изявим греха на грешника, But you see, Jesus is attracted to pain. но Исус е привлечен не от греха, а от болката. Jesus is attracted to suffering. Исус е привлечен от страданията. He moves, he runs toward pain. Той се приближава, той се движи към онзи, който усеща болка. And Jesus takes him away from the crowd. И в този случай Исус отстранява човека от тълпата. Jesus will never put you to shame. Това е същият Исус, който никога няма да те посрами. That's why I've always
despised what they call healing crusades. Затова винаги съм ненавиждал това, което наричат изцелителни събрания. Cameras. С многото телевизионни камери. 2 cameras here and 3 cameras here. 2 от едната страна, 3 зад тебе. And the poor people, the cameras are on them. И бедните нещастни хора, които са там пред камерите не, Suffering and in their pain. които страдат отвътре и усещат болката. If Christ came into those meetings, Да, Исус е идвал на такива he would събрания. come down the aisle. Да, слиза по He would stop knocking пътеките. over the, he would knock down the cameras. Но ако наистина го би направил действителност, би разбутал камерите. I'm telling you, when there's an altar call given here, И да им даде съвсем друг призив. this camera, these are not my cameras, but and I'm not rebuking that. Би казал, не искам тези камери. Аз не осъждам камерите сами по себе си, тези, които и сега имаме. But they'll be shut off. Но ако Исус беше тук, камерите щяха да Because бъдат God's not затворени. trying to make a scene out of it. Защото Бог не се опитва да привлича внимание. He wants to come to you in your own pain. Бог иска да дойде там при теб, посред болката ти. Jesus took him aside. И затова Исус взима на страна този човек. And the Bible says he put his finger in his ears, И Библията ни казва, че сложи пръстите си в ушите му, spit and touched his tongue. плюна и сложи слюнката върху And езика then му he said this и каза следното. before he healed the man. Преди още да е изцелил човека, The Bible said he sighed. Библията ни казва, че въздъхна. And in the original it says he groaned. И в оригиналният език гръцки се казва, че наистина си пое дълбоко въздух. He was not only thinking of this young man И зохка, мислейки може би не само за този млад човек, and all the years of pain, и за всички тези години на not страдания, being able to understand or express his през които heart. не е можел да разбира, нито пък да изрази това, което става в него. And he's looking down through history, Но Исус гледа също и напред в историята. even to this meeting here, Дори към това събрание тук днес. and he's seeing the pain И вижда болката, and the suffering страданието and those cries that can't be spoken. и всички тези викове, които не могат да намерят глас. And I think it was something like this. И вярвам, че е станало нещо подобно. Oh God! Във въздишката си Исус е искал да каже: "О Боже!" Crying to his Father, призовавайки Отец си, feeling the pain, усещайки because болката. the Bible said he's touched with the feelings of our Понеже infirmities. Библията ни казва, че Той усеща нашата немощ и нашите страдания. And he looks at that man И тогава поглежда човека пред себе си and he says, "Be healed." и казва: "Бъди The здрав." Bible said immediately he began to speak. И Библията ни казва, че човекът веднага започна да говори. I picture him hugging Christ, Представям си как е прегърнал Христос just talking and talking. и не е можел да спре да говори. Jesus said, "Yes, yes." И Исус само поклаща глава и казва: "Да, да, And да." I see him dancing И мога да си представя човека да подскача от радост, and for the first time танцуващ за първи път в живота си speaking what is in his heart. и изразяващ това, което е имало в сърцето му. Now Jesus knows your financial problems. Исус е запознат с финансовите ви He knows your затруднения. physical problems. Познава физическите ви He проблеми. knows your mental problems. Познава душевните ви He страдания. knows your marriage problems. Познава проблемите ви в He брака. knows your problems on the job. Познава проблемите ви на работното място. He knows what keeps you awake at night. Знае какво ви държи будни нощем. He knows your habits. Познава навиците ви. Some of you are bound by alcohol, Някои от вас, които сте пристрастени към алкохола, some by drugs, други към наркотиците, some of you are on drugs because of medication. други пък са пристрастени към лекарствата, понеже изпитвате болка. If we had a huge screen here Ако имаше тук зад нас един голям монитор and we could photograph on that screen, if we could project on that и имаше screen, възможност да се прожектира на този екран, I would call on just 25 people randomly. и примерно изберах 25 случайни хора измежду вас. And just your thoughts could be focused on that screen. И ако имаше възможност мислите ви да бъдат прожектирани на този монитор, We would all be on our face, всички щяхме да паднем по лице, weeping, плачещи, crushed, съкрушени, because of the pain that you didn't know about, поради болката, за която не сме знаели. all around you. Болка навсякъде около нас. But the same Christ
И същият този the same Христос, Jesus същият Исус, that heard this boy's cry, който чу гласът, зовът на този човек, here's yours. чува и вашият. And it is projected on his heart. И вашите мисли може да не са прожектирани на екран, но се прожектират на сърцето му. There was a young drug addict in New York City, В Ню Йорк имаше един млад наркоман, so tired of his drug habit. на който до толкова му беше писнало това пристрастяване. He'd been on heroin for a number of years. В продължение на няколко години взимаше редовно хероин. He had tried every program. Беше опитал всяка възможна програма за рехабилитация. Беше прекарвал време в болницата. Tried medication. Беше опитвал всякакви лекарства. Nothing could satisfy. И нищо не вършеше работа. He lived in a little room, Живееше в една малка стаичка a little bed, с едно малко легло and at night he would want to die. и всяка нощ му се искаше да умре. He didn't know about our program. Не знаеше за нашата програма, But one night he was so discouraged, но една нощ бил толкова отчаян, thinking of suicide, че мислил сериозно да се самоубие. and he takes his needle И взял иглата, and puts it in his vein, вкарал я във вената си, filled the needle with his own blood, изпълнил спринцовката със собствената си кръв and laying on the bed on his back, и докато лежал на леглото си по гръб, he sprayed blood on the ceiling, пръскал собствената си кръв към тавана, H-E-L-P. Help изписвайки P-O-M-O-щ. anybody. Помощ, който и да било. Help me. Помогнете ми. Help Помощ in his own blood. със собствената си кръв. And Jesus heard that cry. И Исус чул този зов. With another young man, Един друг младеж познаваме. 15 years on drugs. Изкарал 15 години на наркотици. He said, I have to have a healing. Който си казал, трябва да бъде изцелен. Once again had tried every program. Отново, бил опитал всякакви програми, Tried to talk to people. опитвал се да разговаря с хора, Been to psychiatrist, бил посещавал психиатри, psychologist, най-различни специалисти, in and out of jails and hospitals. непрекъснато влизал и излизал от затвора или от Robbing болниците, and stealing, крадял, вършил престъпления, living on the streets. живеел по улиците And he was in a little room и също живеел в малка стаичка. and he stole some handcuffs. Успял да открадне от някъде белезници He said, if I could just lock myself in this room for 3 days, I can kick the drug habit. и си помислил, ако само успея да се заключа в продължение на 3 дена в тази стая, сигурно ще успея да се преборя с навика си. And he handcuffed himself to an iron or steel radiator, heat И radiator. заключил собственоръчно ръцете си за един желязен радиатор He said, now I have to stay here. и си казал, сега вече не мога да се And измъкна. after 3 days, I can kick it. И така, ако стоя 3 дена, ще преборя пристрастеността си. Not going to eat, not going to drink. Няма да ям, няма да пия, I'm going to get rid of my habit. ще се отърва от And този навик. in the end of the first day, В краят на първия ден he was so sick, бил толкова болен, so hungry for drugs. толкова много искал наркотик, He tried to tear himself away че се опитал да се измъкне, and just injured himself. разкървавявайки ръцете си. And that night, the middle of the night, И насред нощта, in just anger, в целият бяс in a rage, и гняв на ситуацията, pulled it right out of the wall. успял да издърпа радиатора от стената. 50-60 pounds of radiator. Радиатор може би около 30 кг течащ. Put it on his back. Сложил го на рамо Went to the pusher и отишъл при майстор. to get his drugs. Специалист, който да му даде They наркотици. had to saw it off. И там се наложило да отрежат белезниците му с стрям. You see, there's no one to satisfy that longing Няма някой, който да може да задоволи тази жажда за till he was наркотик, brought to Jesus. докато не бил доведен при Исус. Jesus was the only one who could answer the need. Исус бил единственият, който можел да му даде отговор. One of the most pitiful cases of all. Един от най-ужасяващите случаи, на които съм бил свидетел. Drug addict for years. Отново наркоман в продължение на години, And he had a long track. който в резултат на дълги години дупчене имал следа по вените You си. keep using it and there's a scar.
може да си представите какво е. Колкото повече дупки правиш, толкова повече остават рани, които не заздравяват. From hundreds and hundreds of От needles. стотици дупчения. And he looked at that one day. И един ден, докато гледал раната на ръката He си, said, "That's my problem. си казал, това ми е проблема. Every time I look at that scar, Всеки път, когато погледна раната на ръката си, I get an urge for heroin." ми се приисква отново да взема хероин. He said, "I got to get rid of that scar. И си казал, трябва да се отърва от тази рана. Then maybe I'll be free." И тогава може би ще се освободя. Went to his room Отишъл в стаята си, and got an iron frying pan взел един метален тиган and put it on a hot gas stove. и го сложил върху нагорещена газова Made печка, the pan white hot. нагорещил го до бяло, Wrapped a towel around the handle. обвил дръжката с една кърпа, за да може да го хване, Grit his teeth. стиснал зъби Pushed it on his и arm. притиснал тигана към ръката си. And he screamed. И изкръщял, може да си представите как. People trying to get free. Хора, които се опитват да се освободят. Saying, "Who's going to answer this cry in my Хора, heart?" които се чудят, кой ще чуе викът на сърцето им. And we've seen how Christ comes and changed those lives. И сме виждали как Христос е способен да променя живота на такива хора. In August this year, През август миналата година, I'm going to California по-точно август тази година, ще бъда в Калифорния, to speak at a convention. за да говоря на едно голямо събрание. 15,000 15 000 човека ще бъдат former събрани drug там. addicts and alcoholics. Всичките бивши наркомани, алкохолици. And I'll tell you who the bishop is. И знаете ли кой е епископът там? Кой е шефът? And this represents a whole organization of churches by drug addict pastors. И там са представени цяла една организация от пастири на църкви, всичките от бивши наркомани. Bishop Sonny Arganzoni, И епископът е Сони Аркинсони, years ago, който преди години I met him on the street. срещнах на улицата. He was waiting for a drug pusher. Чакаше поредния пласьор. His mother, Pentecostal, Майка му, която беше she'd 50-на, been praying for him. се беше молила за него в продължение на дълго време. She said, "Sonny, you can't get away from my prayers." И му повтаряла непрекъснато: Сони, не можеш да се измъкнеш от молитвите ми. And I stopped him. И там на улицата го спрях. He thought I was a narcotic agent. Той мислеше, че аз съм пласьор. I said, "No, I'm a preacher. Казах му: не, сбъркал си, пастир съм, God проповедник. sent me to Бог ме е find you." изпратил, за да те открия. I'd never met him before. Никога не го бях срещал преди. He said, "Oh, you're one of those hallelujah people. И той каза: ти си от онея с алилуята. My mother's a hallelujah И mother. майка ми е такава откаченячка. My mother sent you." Майка ми те е пратила. I said, "No, Jesus sent me." Аз му казах: бъркаш, Исус ме прати. He came to our chapel. Дойде веднъж на богослужение, And Nicky Cruz was the preacher, когато проповядваше Ники Круц, former gang leader. бившият гангстър. Nicky preached. Ники проповядва And after the service, и след богослужението, Nicky didn't even know him. без дори да го познава, He said, "Sonny, Ники се обърна пряко към него и му каза: Сони, get on your knees." сядай на колене. He got on his knees. Той падна на колене And Sonny said, "Who told you about me? и зададе въпроса: на тебе бе кой ти каза за мен? You preach my life." Ти проповядваш, все едно познаваш целия ми живот. Nicky said, "Jesus told me." И Ники му отговори: Исус ми And каза. you're going to be a preacher. И ти ще бъдеш един ден Nicky laid проповедник. hands on him. Ники положи ръце върху този. Now Sonny has over 50 churches. И сега Сони ръководи над 50 църкви. And in this summer, И това лято I'm going to go preach for them. ще бъда там и ще проповядвам по църквите. 15,000 of them. На 15 000 бивши All такива хора 15,000 had събрани. a cry in their heart. Всичките тези 15 And 000 God човека са heard имали that зоб cry. в сърцето си, който Бог е чул. You would not know it, Не бихте могли да го знаете. but there's some hearing me right now. Но има и между нас хора, You've even thought of suicide. които може да са си помислили сериозно да се самоубият. You said there's no use living anymore Които са си казвали: няма никакъв смисъл да живея повече. because you don't see any way out. Защото не виждате изход. But the same Jesus Но същият този Исус
that saved all of these young men I'm talking about. Същият този Исус, за който тези младежи говориха, He's going to heal you today. ще ви изцели днес. He's going to change your life. Ще промени живота ви. I've asked the Lord for a miracle today. Помолих Бог да извърши чудо днес. I've asked the Lord for 500 Помолих Господа за 500. today 500 човека in this днес meeting на това събрание to be healed. да бъдат изцелени. Some of you have been drifting away from Jesus. Някой от вас проблемът ви е, че отстъпвате полека-лека от Христос. Your heart has grown cold. Сърцето ви е охладняло. Some of you mothers, На някой от вас майките ви, your heart's not on fire for Christ. сърцето им не гори за Христос. There are fathers, Има бащи тук, husbands, съпрузи and especially young people. и особено младежи. There's something going to happen as I pray. Когато се помолим сега, нещо ще стане. You're going to feel a pull in your heart. Ще усетите как нещо ви дърпа в сърцето. Something going to turn inside of you. Нещо ще се обърне във вас. That's the Holy Spirit И това е гласът на Святия Дух, calling you, който ви призовава. saying today Като ви казва днес, there's going to be a miracle in your life. ще настъпи чудо в живота ти. You're going to be changed. Ще бъдеш променен. God's going to hear your cry. Bог ще чуе зова ти. God's going to answer your prayer. Бог ще отговори на молитвата ти. He's going to meet you. Ще се срещне лично с теб. I want everybody to stand. Искам всички да се изправим. Dear Jesus, Исусе, please come now ела сега by the Spirit of God с Божия дух and bring a healing. и донеси изцеление. I want to see miracles now. Искам да видя чудеса. You promised me 500. Обеща ми 500 човека. Lives are going to be changed. 500 живота, които да бъдат променени. Set on fire for Jesus. Хора, които да бъдат запалени за Исус. Coming back home. Ела отново у дома. Coming to Him Ела и отново зацарувай в тях. for a new touch. Моля те, дай им ново докосване. God, do it now. Направи го, моля те. All right, now listen to me closely. Слушайте ме сега внимателно. This is life and death. Това е въпрос на живот и смърт. I know something about people in this congregation. Знам нещо за хората събрани тук днес. I know there are at least a dozen people here Знам, че има поне една група от хора тук, have been thinking of taking your life. които ви е минавало през ума да отнемете живота си. You're in so much pain Защото болката ви е толкова голяма, and there are no more tears left in you. че няма повече сълзи останали във вас. And today А днес is your day. е вашият ден. The devil's trying to destroy your life. Дяволът всячески се опитва да унищожи живота ви. He's trying to take your life. Опитва се да ви го отнеме, And Jesus wants to heal. а Исус иска да ви изцели. I'm going to ask the camera to be turned off, please. Ще помоля камерите да бъдат изключени. And please, no pictures. И моля ви, не правете снимки. I want you to get your hands out. Искам да вдигнете ръцете си We're сега. not going to put on a show. Не го правим за представление. Everything's going to be in divine order. Всичко ще бъде със ред, But get your hands out. но вдигнете си Begin ръцете to praise God и почнете да хвалите Бога with clapping your hands с пляскане and singing, и с пеене, rejoicing in the Lord. с радост в Господа. Святи, всемогъщи, вечно същия. Тъй достоен, Бог на слава, Тебе хваля. Святи, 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 всемогъщи,
да пеем всички. Ела с нова сила. Нека пеем още веднъж Святи Дух. Святи Дух, чудесен си, Святи Дух, прекрасен си ти. Това, което сега ще направим е, ние малките служители, тук в България, да се докоснем до Него и да се молиме за благословение в Неговото служение. И всички вие ще протегнете ръцете си след малко за една молитва, в която заедно ще го благословим. Искам преди това обаче да изкажа общата благодарност от името на всички ни. Нашата покана съвпадна, а може би бе изпреварена от Божия подтик в Неговото сърце, за да дойде да послужи тук. И аз вярвам, че това не беше случайно. И аз чувствам, че през тези дни ние сякаш бяхме на планината на преображението. И всички хора, и всички служители, и всички пастири изчезваха потопени в облака на Божието присъствие и се преобразяваше Христос пред всички нас. Ние благодариме, че Бог разтърси сърцата ни. И вярваме, че в тези сълзи на изплаканите болки и на този мир, който изпълни сърцата ни, вярваме, че заедно с това благословение, което получихме в тези дни, Бог работи нещо с църквата. И когато в третия ден можем да погледнем нашите съпрузи или съпруги, ние виждаме в тях, ние виждаме самия Христос. Когато се обърнем един към друг, независимо от коя деноминация сме, ние не виждаме прегради, ние не виждаме слабости, ние се отказваме от удумванията, но ние виждаме Христос. И Бог даде тези дни, за да ни обедини в едно, за да може делото в България да расте. И би казал, заедно с това Той издигна един духовен баща, не който само за 3 дена се роди, но който действително бе духовен баща с живота си, с книгите си, с служението си, това, което знаехме. Самият аз от младеж съм бил изключително насърчен и подтикнат за служение под въздействието на Неговото служение, на Неговия пример. И аз вярвам, че всички сте го направили. Тъй, че благодариме ви, пастир Дейвид, благодариме и на пастир Гари, че той е заедно с него, че продължава неговото служение. Ще се молиме за двамата. Ще се молиме Бог да изпълни и това. Защото няма по-голямо желание за родителя да види как децата му продължава служението и как стават още по-големи и по-успешни служители в Божието дело. Велики и славни Боже, прекланяме се пред Теб и обединяваме молитвата си в едно. Господи, ние те молиме да приемеш нашата благодарност за този мъж на вярата, за пастир Дейвид Уилкерсон, за това, което Ти си извършил в животът му до сега, това, което вършиш и сега в нашата страна и което ще направиш и в бъдеще. Боже на силите, ние се нуждаеме от такива примери, от такива образци и ние ги имаме. Господи, съзнавайки нашата недостойност и нашата слабост, когато виждаме и Неговата искреност и това, че Той е човек като нас със същите слабости, Боже святи, ние Ти благодариме, че Той е пример на едно дълбоко смирение. И за това как може да даде себе си напълно посветен за служение. Благослови го, благослови неговите старини. Нека да бъде винаги, Боже, като един патриарх на вярата, където и да отиде, Боже святе. Нека действително да се прибавят хиляди спасени и особено посвещаващи се в служение. Благодариме Ти заедно, Господи, за този служител и за всички подобни, които имаш по цялото лице на земята. Ние те молиме за неговото семейство, за неговата съпруга, за дъщерите му, за 10 му внуци. Бъди в този дом. Колко много скръп и болка имало, но колко много си извършил, Боже святи, в този дом. Благослови го, подкрепи. Дай, Боже святи, духовна и
телесна сила и изцеление. Молиме Те, Боже, за пастир Гари. Нека да бъде все по-успешен служител. Един прекрасен проповедник. Придававаш и говориш на сърцата на младите и на всички, Господи. Благослови домът му. В името на Исус Христос Те молиме. Халилуя! Благословен да бъдеш. И нека всички заедно протегнали ръце да кажем: благославяме Ви в името на нашия Господ Исус Христос. Едно от най-голямите чудеса на това събрание е единството между пастирите. Където и да отидем, виждаме това да се случва. Възможно ли е Исус да идва вече и да призовава църквата си да се събере в единство и да бъде най-накрая едно в Христос наистина? И ви казвам, че виждам Исус в тези мъже. Пълни са с Христовия образ. А Библията ни казва, че трябва да отдаваме почит там, където подобава. Трябва да почитате пастирите си, да се молите за тях. И сега ще се присъединя към вашите молитви за тях. В нашата църква има хора, които се молят за нас тук всеки ден. Всеки ден стават, назовават имена на различни пастири и се молят за нас. Молят се за съпругите им и за децата им. Нека сега ние да направим нещо подобно. Небесни Отче, молим Те да излееш благословението си върху тези мъже на Бога. Моля Те, увеличавай любовта им един към друг. Поваляй всички стени помежду им. Помагай им да се наслаждават и радват в благословението един на друг. Нека този дом да бъде пълен с любов днес. Само по начин, по който Святия Дух може да го направи. Направи ни едно, Исус, така както се молеше. Господи, моля Те да спуснеш Духа си върху България, да има голяма жътва на души. Господи, доведи стотици хиляди младежи. Нека да Ти повярваме за това. Дай вяра на пастирите. Нека да вярват в това, че Бог обича България повече от когато и да било преди. И Бог иска да действа и да спаси множества. Задоволи всяка нужда, отвори всяка врата и благослови тези мъже с увереност и вяра. И дай на всяко общество от вярващи Христовата радост. Нека да благодарим на Бога. Благодаря Ти, Исус. Сега, когато съм в Теб, да съм това, което искаш да съм. Това желая от сърце. Иска повече от Теб. Искам Твоето присъствие. Открий ми се лице в лице. Да живея с Твоята любов. Това желая от сърце. Искам повече от Теб. Живея за това, за да се предам в ръцете Ти. Надеждата
истината с теб ще стоя. Живея за това. Ще завършиме християнската евангелска конференция, която бе с особеното благословение на Бога и с участието на пастир Дейвид Уилкерсън и неговият син Гари. Бог да ги благослови и нека да издигнем ръце не само за поздрави, но и да обещаем, че ще се молим за това служение, където и да са в света. Ще помоля пастир Пламен Цолов да завърши с молитва. Нека се молиме заедно. Боже, ние се молиме за пастор Дейвид Уилкерсън, неговата сила да се подновява като на орел, да може да се издига на високо и да носи посланието, което си му дал. Ние ти благодарим, че той ще може да каже един ден като Павел: пътя извървях, вярата опазих, сега за мен се пази венеца на славата. Боже, аз ти благодаря за всички, които са тук. Ние декларираме, че това е добрата почва и доброто семе е посяно в добра почва и то ще дава плод и плодът ще бъде траен. Благодаря, че тази държава може да бъде спасена и ще бъде спасена чрез силата на Бога и чрез нашето покорство на Твоя дух. Сега аз се моля за безаварийно пътуване и за носене на благословението по всички градове и села на България, така че да плъзне Евангелието навсякъде в името на Исус, и нека всички кажеме Амин. В България сте известен предимно със служението си сред наркомани. Кажете ни какво се е променило? С какво се занимавате в момента? We still have homes for drug addicts. Все още имаме домове за наркомани. Преди 40 години Бог ми помогна да започна Teen Challenge и сега имаме основание над 500 дома по целия свят, включително и в мюсюлмански страни. Но в момента основно се занимавам с пастируването на една църква, която се намира точно на площада Таймс Скуер на Бродвей в Ню Йорк. Също така пътувам много за международни пасторски конференции. Разбира се, центровете за наркомани продължават да съществуват. Аз съм ангажиран и с тях, но всички те се издържат самостоятелно. Хиляди наркомани и алкохолици се обръщат към нас и търсят помощ в Христос. Имате голяма църква у дома в Ню Йорк. Какво ви кара да оставите паството си там и да пътувате по цял свят, включително и в България? Получавам стотици хиляди писма от пастори, както и много имейли. Ние имаме 5 уебсайта. И всички тези пастори изразяват своето отчаяние, умора, тревоги. Но аз изчаквах, докато стана на солидна възраст и косата ми побелее. И разбира се, натрупам опит, за да мога да говоря като баща, особено на младите служители. Искам да ги окуража. Говоря най-вече за Европа. Там апатията и светското влияние са се засилили. Надигащите се светски движения все повече затрудняват разпространението на благата вест. И в църквите няма много хора. Моля се Бог да ми даде състрадание към тези пастори, за да ги насърча като духовен баща, а не да им раздавам правосъдие. А Библията казва, че няма много духовни бащи. Аз проповядвам вече 50 години и си мисля, че бих могъл да помогна по някакъв начин. Кои са някои от най-важните уроци, които сте научили през годините и искате да предадете на идващите след вас? Най-великото служение е да познаваш по-дълбоко Исус с цялото си сърце.
След 50 години служение смятам, че това е основата на моя живот. Не искам да проповядвам за методи или начини за това как да се изгражда църква, а за това как се общува с Христос. Особено сега, покрай събитията около смъртта на папа Йоан Павел II, много млади хора се стичат в Рим, защото намират в него посланника на мира. Може би 1 на 1000 от тях е посещавал църква. Когато ги попиташ защо не ходят на църква, те отговарят, че там няма живот и нищо не може да ги заинтригува. 40 години от служението си съм работил с млади хора и искам да приканя пасторите да протегнат ръка към тях. Ако пасторите наистина познават Христос и го проповядват на младите не само с Библията, но с живота си, това ще разпали нова ревност за Христос от тях. Как успявате да съхраните тази ревност? Каква е тайната? Това става, когато прекарваш време с Бога. Това, което виждам сред водачите от най-различните номинации е, че повечето от тях са толкова заети, че нямат време да се молят. Но трябва да намериш такова време. Сега повече от всякога църквите се нуждаят от водачи, които не са само носители на нови идеи, но имат жива връзка с Бога. Това търсят младите. И ако няма такива водачи, ще изгубим цяло едно поколение. Вчера вие говорихте за изпитанията в служението. Кое беше най-тежкото изпитание в живота ви? Всичко, което съм научил в живота си, е било чрез изпитания. Не си спомням да съм научил нещо, когато всичко е било наред в живота ми. Например, по времето на комунизма в Русия или гоненията в Китай, нелегалната църква процъфтява. Сега обаче, когато Китай преуспява, църквата бива изпитвана. Смятам, че едно от най-големите изпитания, пред което ще застане България, е настъпващото благоденствие. Това е времето, когато християните ще пожелаят къщите и колите. Аз вярвам, че Бог иска хората му да бъдат материално благословени, но виждам и разрухата, която дойде вследствие на това в американската църква. Ние имаме огромни църкви, но в много от тях целта е да преуспееш на всяка цена. Това унищожава църкви и служители. Вярвам, че най-голямото изпитание за България, за църквата в България, ще бъде настъпващото благополучие. Ние го имаме в Америка, но виждам, че то разрушава. Най-силна църквата у нас е била в най-тежките за икономиката ни моменти, когато хората бяха в нужда. Бог не ти трябва, когато всичко е наред. Какво е посланието ви към служителите в България? Основното е да познаят и да схванат Христовия ум. В Библията се казва, че трябва да имаме Неговия ум, да мислим по начина, по който Той мисли, и да живеем по начина, по който Той е живял сред хората. Исус каза: "Отказах се от славата си и станах слуга." Когато хората, било то и невярващи, видят на амвона човек, който не се стреми да бъде известен, не търси слава за себе си, а желая да служи на другите, това впечатлява хората, които искрено търсят Бога. Можете да изградите мощна църква. В Америка имаме църкви между 8 и 10 хиляди души, хора от най-различни нации, но това не означава нищо за мен, ако ти не си слуга на тези хора. Ако желанието за успех стане висша цел в живота ти, църквата ще бъде унищожена. Посланието, което нося тук, е свързано с това: Бог да ни даде смирени хора, които не търсят своята слава, а искат да бъдат слуги. България не се нуждае от огромни църковни сгради. Ние сме минали по този път. Съвсем скоро и тук ще нахлуят проповедниците, които ще проповядват единствено благополучие. Съвсем скоро един такъв много известен проповедник в Америка каза нещо, което може да послужи
като предупреждение за България. Ако чуете, че Исус е дошъл, не го вярвайте. Той няма да дойде преди да получиш хубава кола или нова къща. Исус не може да дойде, докато не се подредиш в живота. Ето това е страшното. Надявам се конференцията тук да бъде сериозно предупреждение за разрушителните сили на този вид Евангелие. Бог иска да ни благослови материално, но първо са богатствата, които са скрити в Исус Христос. Благодарете на Бога за всичко, което ви е дал, но не това е целта. Аз вярвам, че Евангелието на благополучието ще навлезе в България, но така също вярвам, че Бог ще въздигне млади служители тук, които ще кажат не на тези неща. Нещо ново ще се роди тук. Нямате нужда да внасяте неща отвън. Защо трябва да идват хора отвън, американци? Да, те могат да добавят много. Слава на Бога за американските мисионери, които са помогнали на много места. Но вече е време църквата в България да се надигне и да каже: ние сме Божии хора. Имаме на какво да научим другите, дори американците. Виждам, че това ще стане. Аз не съм пророк, но ако бих пророкувал нещо, то това е, че ще дойде ден, когато ще видим хора не само в Ню Йорк, но по цяла Америка, които са научили какво означава да вървиш с Христос в пълнота. И те ще се обърнат към нашата американска култура и ще ни кажат: пропуснали сте целта. Ще има хора и от Корея, и от Куба. Вярвам, че Бог ще даде голямо съживление в Куба. Кубинците ще изпращат мисионери по цял свят, защото църквата там избуява, точно под носа на Фидел Кастро. Надявам се, след година-две да имаме конференции и там и да видим велики неща. И те ще дойдат не от страните, които тънат в благополучие, които са преситени от Евангелието и имат толкова много възможности и са ги пропуснали. Бог ще даде на България необходимите ресурси и аз смятам, че вие няма да ги прахосате. God's going to give Bulgaria resources, but I don't think they're going to be squandered. What is the inheritance you want to... Какво наследство бихте искали да оставите на следващото поколение? The only important thing when you get to the throne of God. Най-важното нещо, когато застана пред трона на Бога, пред съдията на всички народи и хора, няма да бъде списъкът с нещата, които съм направил. Получил съм всякакви почести, построил съм църкви и библейски училища, написал съм около 25-30 книги, но това не означава нищо. Когато навършиш 70, започваш да осъзнаваш, че единственото, което си е струвало, е било общението ти с Христос. Искам един ден да мога да кажа, като апостол Павел: не зная никой друг, освен Христос, и то разпнат. Това е пълното удовлетворение. Когато светът види пастори, които са така запленени от взаимоотношенията си с Христос, че нямат нужда от нищо друго. Не, че отричам материалните неща, които ни заобикалят, слава на Бога за тях. Аз ги използвам, но не съм запленен от тях. Живея в уютен дом и имам хубава кола, но тези неща не означават нищо за мен. Те нямат място в сърцето ми. Когато застана пред Бога, единственото нещо, което ще има значение, е да погледна Исус в лицето и Той да ми каже: аз те познавам. Мечтая да чуя това. Познавам те. На някои Бог ще каже: ти изгонваше демони, изцеляваше болни, вършеше велики дела, но аз не те познавам. Не те познавам. И това за мен е най-голямото нещастие за един служител или християнин или вярващ. Да изживееш целия си живот, ангажиран в най-различни дейности, но да не намериш време за молитва, докато постепенно бъдеш задушен от нещата в този свят. Благодаря ви много.
Пастор Дейвид Уилкърсън и неговият син Гари бяха говорители на християнската конференция, проведена от 8 до 10 април в Националния дворец на културата град София. Желаещите да се срещнат с автора на книгата "Кръста и героите на ножа" дала сила за вяра, надежда и любов на няколко поколения християни от цял свят. Както в книгата си, така и от амвона, пастор Дейвид Уилкърсън вече 50 години проповядва изстрадани лично от него библейски истини. Защото Бог не се опитва да привлича внимание. Бог иска да дойде там при теб, посред болката. Християнското му отношение към страдащите намира израз не само в проповедите, а преди всичко в основаните по цял свят 500 центъра за лечение на зависими от наркотици и алкохол. 700-те хиляди посетители на 5-те сайта на неговата църква Таймс Скуер са показателно число за интереса към неговото поучение. Най-великото служение е да познаваш по-дълбоко Исус с цялото си сърце. След 50 години служение смятам, че това е основата на моя живот. Аз не искам да уча хората как да служат и как да правят църкви, а как да се приближават все повече до Христос. Да не се оправдаваме с заетост, а да намираме време за лично общуване с Библията, са част от акцентите на интервюто, дадено специално за предаването "Християнството". В него той сподели още, че най-важното нещо, когато застана пред трона на Бога, пред съдията на всички народи и хора, няма да бъде списъкът с нещата, които съм направил. Получил съм всякакви почести, построил съм църкви и библейски училища, написал съм около 25-30 книги, но това не означава нищо. Когато навършиш 70, започваш да осъзнаваш, че единственото, което си е струвало, е било общението ти с Христос. Искам един ден да мога да кажа, като апостол Павел: "Не знае никой друг, освен Христос, и то разпнат." В неделното си обращение към присъстващите в зала 1 на Националния дворец на културата, пасторът отправи призив към младите хора в България. Млади хора, останете в страната си. Страната ви има нужда от вас. И Бог действа особено между младите хора в България днес. Според него предстоящите дни на благоденствие за България носят със себе си и капаните на материализма, което ще е едно от най-важните изпитания за християните.